Говор с уволнения директор на Български енергиен холдинг Валентин Николов. Знаете, енергетиката у нас винаги е била взривоопасна тема. Подозрения за корупционни практики и зависимост от Русия са съпътствали всеки енергиен проект у нас. Ще има ли единна политика и за какво са си говорили преговарящите за подкрепа на кабинет на Има такъв народ? В тази област ще разберем от Владислав Панев и следва разговор с Николов. Виждате какво се случва на енергийния пазар в момента. На борсата цените за промишлените потребители са на рекордни нива, над 200 лева на мегаватт час. Така че очевидно отрасъл е изключително болен и са нужни много смели и радикални реформи за либерализация на пазара, за улесняване на влизането на чисти и евтини производители на електроенергия. Валентин Николов, знаете, бив шеф на БЕХ, а още по-добре го познавате и като депутат от ГЕРБ, а преди това и шеф на АЕЦ Козлодуй, човек навътре в енергетиката. Здравейте! Здравейте! Обаче ви освободих. Служебното правителство. Не са, защото вие внесохте жалба и блокирахте вписването на следващите в БЕХ. Така е. Защо направихте това? Защо направихте това? Много ви е важно да останете шеф на БЕХ ли? Не. Кажете защо. Тук има няколко въпроса. Въобще не ми е важно това и всъщност не бих искал да съсредоточавам вниманието в моята персона, защото енергетика и без мен е имало, ще има и дай Боже бъдеще. Проблема е в няколко въпроса. Първо, защо последните дни на своето съществуване министъра реши да смени БЕХ? И то без да си говорим. Ще кажа защо. Втория въпрос, който нали, поражда... А не блокира ли по този начин следващия министър да реши какво може да направи? Дали друг екип или така нататък може да породи в него? Дали може да иска да работи с същия екип? Окей, да иска с друг екип. Вижданията да може да се определи. И третия въпрос е по какъв принцип реши, че ще избере нов борд при условие, че той не знае визията. Някои хора даже не са били в енергетиката от тях. Тоест... Как реши, че те ще управляват много по-добре от нас? И аз смятам... Имате някакво обяснение, очевидно. Разбира се, ще кажа. Дайте. Обяснението за това всъщност несохме жалба, ние живеем в правова държава и съда уважи тази жалба. И аз смятам, че това е правилно. Когато дойде новия министър, аз лично ще подам оставката и той, ако прецени, разбира се, ще я приеме. Сега, обаче... Да каже нещо друго. Много е опасно някой да каже, това е, ако е твоето ЕТ или ООД, ти не можеш да си подбереш като акционер екипа. Това е много опасно мислене. Защото, извинявайте, това е държавно дружество. А това не е твоя собственост. Тоест, министърът представлява цялата държава в това. Той представлява. И ако няма специални закони, които да го ограничават, той може да продаде това дружество без никакъв проблем. Защото той може да го сметне като своя ООД. Така че категорично смятам, че закона за публични предприятия, който беше приет с избор, с конкурси и така нататък, с цел да не се сменя толкова често и да слагаш твои хора, мисля, че е правилен. Да, има и друга гледна точка, че беше направен, за да могат да бъдат сменени някои хора и да се кадри на ГЕРБ да се настанят. Аз съм готов. Но няма да говорим за това. Да. Няма да говорим. Точно имаше ги тези подозрения и вие ги Добре. Знаете. Така. Да. Кажете обаче, какво ви смущава в вашето освобождаване? Вие търсите някакъв... Не, какво ще се случи, ако вие напуснете БЕХ? Не. Това, което щеше да се случи, наистина днес щеше да бъде катастрофа. Какво е то? Реално погледнато, със своята заповед на господин министъра, може би от недоглеждане, може би от други подбуди, няма значение, е писал, считано от датата на издаване на настоящия протокол и от същата дата прекратявам правомощията им, т.е. на всички членове на съвета на директорите, по договорите за възлагане управлението на дружеството. И вие какво бихте си помислили? Мога ли да подписвам или не мога да подписвам? Ами така, като служам, не мога, не съм юрист. Именно, мисля, за това и аз така мисля, че не мога да подписвам. И аз всъщност занимавах публичното пространство не с моята персона, а исках да кажа, че това може да породи страхотни последици за енергетиката. Каква катастрофа казахте преди маничко? Ами днеска, примерно, аз сме превели, тук е по-тежко уреждане, но няма смисъл да ви го показвам, 550 милиона евро главница по облигационен заем, стар, който фактически приключи неговия срок. Ние днеска трябваше да преведем с подпис мой към 28 днеска юли, и да отиде в Ситибанк Лондон и от Ситибанк Лондон до втори те трябва да се преведат на всички облигационери, които трябва да се получат
тази главница. Освен това преведохме лихвите и ако това не беше се случило... Какво ще ще стане? Ами, веднага стават пресрочни изискуеми другите облигационни заеми. Това са от порядъка на 1 200 000 000 евро, плюс лихвите и при всички случаи холдинга ще изпадне в неплатежоспособност, което значи фалит, защита от кредитори, всички проекти, които имат по някакъв начин банкови гаранции, като Азербайджан газ, който имаме договор с тях и трябва да подпишем анекс с гръцката връзка и така нататък, Европейската инвестиционна банка, всичко отива на кино. И това беше най-големия проблем. Затова се опитах да алармирам и разбира се, чрез прокуратурата алармирах, че в един момент изпадаме в безвластие в БЕХ. Слава Богу, снощи, благодаря на министра за което, слава Богу, снощи ми е пратил едно писмо от порядъка на 3-4 листа, което ми казва какви са моите задължения, но демек ми дава и да подписвам, което вече осигурява холдинга до ново вписване, независимо кой ще дойде на вашето място. Точно това ще да кажа. Вече министъра ви е дал възможност снощи, да управлявате, да разписвате. Снощи е написал, аз видях прес-съобщение, защото ние контактуваме с прес-съобщение. С неговата сутринта да. Вече беше заведено в деловодството. И това вече... ще бъде до тогава, докато съда каже дали ще... Докато има ново вписване. Докато както си е моят договор, по принцип не само мой, но всички членове на директорите. Така че това исках да алармирам. Не толкова съсредоточавам внимание в моята, как да кажа, личност, която едва ли не енергетиката не може без нея. Добре, но вие знаете, много подозрение, аз започнах и с това разговора ни, по-скоро анонса за вашето гостуване тук, че ние за енергетиката сме свикнали да мислим като за корупционни проекти. Имате ли отговор на следните въпроси, които се появиха? Че ние сме дали 3 милиарда и половина, за да построим на Путин една тръба, от която нашата полза е много минимална, поне да го кажем, не съвсем нищожна. Е съвсем минимална. Докато руснаците построиха сръбската част от тръбата. Имате ли отговор на въпроса защо още не е завършен интерконектора с Гърция? Имате ли отговор на въпроса защо Белени нищо не се случва? Ама нищо не се случва. Добре, почваме. Ако искате едно по едно. Давайте. Първо за тази тръба. Защо беше необходима? Тя знаете, че 2019, ако не ме лъжа паметта, беше приета в стратегията на Република България през Народното събрание. Всъщност, руската страна поиска да изгради турски поток и оттам да захранва до Балгартен Европа. Знаете каква конкуренция, ако си спомняте, беше с Гърция. Ципрас ходеше дори при Ердоган, или въпреки, знаете, отношенията между Турция и Гърция, и беше при Путин. Всъщност, защо мина през България? Защото се възползва цялото трасе, по което трябваше да лежи Южен поток, беше минало ОВОС, беше минало абсолютно всички право настроящи и така нататък, т.е. съкръщаваха се много сроковите. И разбира се, и не само това, разбира се, има и политики там, всъщност заложиха да мине през България. Иначе щеше да мине през Гърция. Какво щеше да породи това? Всички транзитни такси, които минаха през Трансбалканския тръбопровод, щяха така или иначе да бъдат загубени. Но ние нямаше да имаме други такси, от които можехме да вземаме. Както виждате, днес, доколкото видях новина, която не съм изследвал още, защото не е дошла при мен, че Газпром са предплатили с преговори с Булгартрансгаз именно капацитета, който са заявили в този тръбопровод. Колко е платено и как е платено, всъщност се наблюдава от Комисията за енергийно и водно регулиране. Тя чрез нейна методология се продава капацитета. Оттам се дава нормата на възвръщаемост и оттам фактически може да се каже дали една тръба се заслужава по европейски правила или не. Аз лично съм променил закона за енергетиката и съм дал възможност на Европейската комисия, когато има, това е нали, фактически газова директива, когато има съмнения да се намеси Европейската комисия, когато става дума за трета страна извън Европейския съюз. Така че не мога да коментирам дали са изхарчени правомерно или не, и това е въпрос на органите, но сега ние даже предложихме на министъра да влезем, защото имам писмо. Той търси май още пътната карта обаче. Не знам къде е тази пътна карта. Ами никой не знае, това е нищо. Какво предложихте на министър? Ето и вие не сте. Министър Василев ни предложи, понеже няма в момента АДФ е достатъчно запълнен капацитет, ние да влезем в дружеството с одитния комитет и да изследваме тези процеси. И ние сме предложили на министъра и щяхме да го минем на борт, но поради събитията нали, не стана. Така че ние не сме стояли на едно място, за да изследваме какво се случва и какво не. Имаме, разбира се, обяснение от Трансгаз. Сега отиваме за газовата връзка с Гърция.
Там е много тревожно положението заради забавенето. Там се говори за форс-мажорни обстоятелства, които не се приемат от всички участници, включително Булгаргаз, която е заявила капацитет за там. И всъщност ние вече имаме пречка за изпълняване на договор с Азербайджан. Затова в момента, ако не беше дал възможност за подпис на борда на директорите, борда на директорите утре с неприсъствена подпис, ще даде възможност на Булгаргаз да играе за капацитети от гръцката страна за промяна на точката на достъп. Защото иначе се задейства клауза Take or Pay и в този случай от порядъка на 170 милиона долара на година ще загубим. Mm-hmm. Така че нещата в енергетиката са динамични и не трябва да се водят само в медиите. Има си неща, които трябва да се обяснят. Избелене, оптимист ли сте? Няма да има белени лищи. Не, не съм оптимист. Аз лично знаете, че от 2012 година съм радетел за АЕЦ Козлодуй. Говоря за лично мнение. Така е, вие сте били откровен. Когато представлявахте позицията на ГЕРБ и възстановяване на тезата за Белене. Точно така. Аз смятам, че 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй е много по-реалистичен, включително 8-ми малки модулни реактори. Това е моето лично виждане и винаги съм защитавал това. Знаете, че при мен тръгна 2012-та този проект 7-ми блок. И така. Ами ще продължим този разговор. Аз винаги ще наблюдавам енергетиката, искам да кажа дали отвън или отвътре, ще давам своето мнение, но не трябва да си общуваме с съобщения по медиите. Хората трябва да общуват помежду си и да търсят решение. Ако не искаш да работиш с мен, добре, ма изчакай няколко дни, така или така, новия министър ще дойде. Защо той да не реши какво да прави по-нататък? Нямам отговор, господин. Да, ясно. Благодаря ви за този разговор. Но благодаря министъра, че все пак ме разрешил да подпиша, защото иначе ще да стане катаклизъм. Благодаря за разговора, благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.